Здравейте, аз съм майка на Марта от втори клас вече в училище Риорих. Искам да поздравя всички малки и големи ученици, родители и учители на този празник. Много е вълнуващ този празник, особено за малките ученици, за които днес, този ден е начало на техния дълъг училищен живот. И аз малко им завиждам, че ще учат в такова училище и по много други причини им завиждам, но най-вече за това, защото мисля, че макар че училище Риорих може да не блести толкова много с външна хубост, то притежава нещо много по-ценно и това е екипа от хора, от ръководители, от учители, които разбират много добре, че училището днес не може да върви в коловозите на училището от преди няколко десетилетия, а трябва да създава едни нови хора, които са адекватни на много бързо променящия се съвременен свят. Нашия живот изобщо не прилича на живота на нашите родители, а за живота на нашите деца това ще се отнася в още по-голяма степен. И според мен училището трябва да възпитава от децата едни съвсем различни ценности. Да бъдат автономни хора, а не послушни и изпълнителни. Да познават себе си, да се харесват, да бъдат отговорни, да бъдат съпричастни към съвременния свят и проблемите му. Да могат да мислят с главите си, а не просто да възпроизвеждат знания, което всички ние толкова добре познаваме. И аз вярвам, че учителите и екипа на училище Риорих мисли и прави точно това. И им пожелавам да продължат да го правят и да търсят винаги най-новото в образованието, което ще направи и нашите деца възможно най-успешни и щастливи в бъдещия си живот. На децата искам да пожелая всеки ден да идват на училище с радост и с желание. И макар че ние избрахме за Марта това училище миналата година, тя преди 2 седмици ми показа, че това е бил добър избор, защото когато и казах, че за да я подготвя за края на ваканцията, че след 2 седмици ще тръгва на училище, тя каза: колко хубаво ще тръгвам на училище! Искам да пожелая всички деца всяка година да изпитват същото, а на учителите да пожелая отново и отново да бъдат вдъхновявани от децата, от тяхната любов, от техния интерес, от тяхното отношение и всеки ден нещо да им напомня защо са избрали най-хубавата професия на света. Благодаря ви, честит празник!